Направихме експеримент, който продължаваше няколко месеца. В един от нашите акаунти имахме стандартния тракинг на Shopify и сервер-сайд тракинг. Забелязахме с 30% по-високи average нива на конверсии и с 30% по-високи средни нива на засечен оборот от Google. Здравейте, аз съм Борислав Йорданов, един от партньорите в FinEssentials. В това видео ще ви покажа как може да доминирате събирането на дейта във вашите акаунти, било то Meta или било то Google Ads. За какво ще си говорим, а именно Server-Side Tracking или Server-Side Tagging. Основната причина стандартният тракинг вече да не работи са променените регулации. Представете си, че влизате в даден сайт и тогава тракинга на този сайт се поема от браузъра на потребителя. Тези браузъри обикновено пазят кукитата или информацията на потребителите 7 до 24 часа, след което тези данни биват заличавани. Много често различните устройства имат различна политика или методика на изпращане на тези данни. И понякога тези данни не достигат до рекламодателя или до акаунта на рекламодателя. Има GDPR в Европа, в Америка също има подобна регулация за закон за личните данни. Има вече много компании, които отговарят за това да предпазват личните ви данни, т.е. някой влиза от ваша реклама, купува си нещо от вашия сайт, но данните за тази покупка изобщо не достигат до вашия акаунт, било то Meta акаунт или Google Ads акаунт. Докато при сервер-сайд тракинга браузъра не отговаря за това. Вие отново отговаряте на GDPR политиката, но просто браузърът не отговаря за това и много по-голяма част от дейтата се получава на вашия сървър, след което бива изпратена на платформите, отново хеширана дейта. По най-елементарен начин да го обясним това е сървър, който наемате, прави се домейн допълнителен на него, който да получава тази дейта и се свързва посредством Google Tag Manager. Има много различни провайдери на сървъри, може да е Google Cloud, може да е Stape, ние използваме Stape, но като цяло може да използвате много различни провайдери за това. Взимате си сървър, който да съхранява данните ви, или иначе казвам, това е вашия фронт офис. Ако нямате този сървър, то вие се едно разчитате на почтата. Да, почтата в повечето случаи ще доставят пратката, писмото, картичката или плика, но в много случаи те могат да я изгубят, в много случаи те могат да я унищожат под някаква форма, в много случаи могат да нарушат нейната структура, нейната цялост. Докато вашия фронт офис, нещата там са много по-изпипани и много по-стриктни. Вие казвате от каква дейта се нуждаете, колко често искате да я получавате, в каква форма да я получавате като цяло и те ще отговарят за много по-стриктното изпращане на информацията към вашите акаунти или към вас, иначе казано. И вие ще може да получавате тази информация много по-надежно, отколкото примерно ако разчитате просто на браузъра или почтата в това отношение. Спирате да губите конверсии, по-ниска цена за кликове, Enhanced Conversions и четвърто, но не на последно място, скорост. Сегашните алгоритми работят с повече дейта, отколкото преди. Когато този акаунт разполага с повече информация от сервер-сайд тракинга, то това обуславя по-ниска цена за кликове, по-ниска цена за конверсии в дългосрочен план. Разширени конверсии. Ако човек пазарува или разглежда вашата реклама от телефона си, но след това седне на лаптопа си и си поръча артикул от вашия магазин, Enhanced Conversions може да свърже тази конверсия с тези две сесии. Сервер-сайд тракинга хешира имейла му и след това изпраща хешираната информация до Google, където Google разшифрова информацията и казва на вашия акаунт: окей, този човек си е купил нещо от вас посредством тази и тази кампания. Сервер-сайд тракинга ви позволява да имате по-малко скриптове на уебсайта си. Това позволява много по-бързо зареждане на сайта ви, а Google и генерално платформите обичат бързо зареждащи сайтове, за да има по-малък дроп-оф на потребителите. И това води до по-добър quality score на вашите реклами пред платформите, което след себе си води по-качествен трафик, понеже платформите знаят, че това е сайт, който зарежда бързо и хората са сравнително доволни от него. Без сервер-сайд тракинг вие давате на Google една замъглена картичка с много неясна информация по нея. Самият алгоритъм не е сигурен дали това е конверсия, колко е голяма тази конверсия и прочее. С сервер-сайд тагинг или тракинг вие давате Full HD картина на някой и му давате много ясна рамка и правила. Окей, да, това е конверсия, това са параметрите на тази конверсия. Затова в днешно време е изключително важно, ако искате да имате някакво предимство в платформите Google, Meta и не само, да имате сервер-сайд тагинг или сервер-сайд тракинг на сайта си,
и да разчитате изцяло на него за тракването на конверсиите и на оборота във вашия сайт. И оттам, разбира се, на Total ROI of your advertisement. Може да намерите подробни инструкции как да сетъпнете сервис-сайт тракинга си в нашето School Community или може да ми пишете, разбира се, навсякъде. Благодаря ви много, че изгледахте видеото до края.